Личната опитност е една абсолютна и вярна субстанция, която е единствено, което остава от нас. Всичко останало е на Всевишния. Всичко останало. Да. Тук, душа, тяло, деца, кола, къща, видими и невидими неща. Единственото е нашата опитност, която е лично и абсолютно наша индивидуална и уникална. Затова, само искам да ви кажа нещо. Опитвайте и пробвайте неща. Колебанието и съмнението не са най-добри неща, но без тях не може. Значи, трябва лично да минем през пътя, лично да опитаме всичко. И тогава. Знаете ли, често са ми задавали въпроса, а и хората си мислят на окултни западни източни практики, да им бъдат отворено тъй толкова, да им бъдат дадени 8-те ситхи, 8-те сили. А те са да се телепортираш, да имаш телепатията да владееш, да владееш природните сили, алхимичните процеси и ред други работи. Кога не говори за това? Разгаждам тялото, телепортират и сгаждам от друго. Е, те не знаят. Какъв абсолютно тежък това е това. Каква мъка и какво нещастие и какво щастие, че Бог е дал само 5-6 кила на човек. Слава не. Останалото в момента, когато говоря, ако изличам лоши думи, адски, ужасно, страхотно и ред други, сега аз ги пръскам, защото говоря учебно, от моята уста излиза едно сиво облаче, което има аромата на градското бунище. Аз не се шикувам. И ако имахме това сетило да го помирише, никъде нямаше да остане в тази зала. Затова бягат ангели. Откъде? От места, където има крамови, разправи, лоши думи, лоши дела, лоши чувства. Една пиратка хвърля, ангелите добрите избягат на 150 метра, идват недобрите, защото се хранят с недобри неща. Няма да се разпространяват. Искам да пожелая на всички да бъдат разумни. Затова, когато пожелаваме от Бога, искаме ум и разум. Разумността е най-висшето нещо. Да работим с разумността, значи да работим с нашето висше съзнание, с нашия висш аз, нашата висша монада и да се приближаваме до свръхсъзнанието, за което Кралев току-що го говори. Значи да работиме само с добродетели. Ще ви кажа още само едно изречение. Каква е разликата между религиозния и духовния човек, истинския духовен човек? Не мен те духовния, само да се прави. Религиозния работи с пороците си, търпи ги, дори ги умножава, глади ги по косъма и казва, ще ми прости Господ. Аз отивам в църквата, паля няколко дебели свещи, моля му се и край. Това е едно две благодеяние. Значи да е на далавера и ще му прости. Истински духовният човек ги е задгърбил и работи само с добродетели. Разберете ме, направете, той е практически опит. Който аз съм го правил, защото обикновено искам да опитвам, както он е американски писател, дори доброто и недоброто. Да, правил съм редица недобри според хората неща, но те са опит, за който след това съм платил кеш. Състрадание. Значи знаеш с какво да плащаш. Но трябва да се мине през опита. Направете опит. Да бъдете честни и почтени. Една седмица. Аз ще ви кажа за себе си, поне съм най-близо седам за ти. Всеки път, когато жена ми не ме виждаше, влизах с обувки вътре, сухо, кално, плова, влизам. Тя много пищеше, искаше да се забувам и винаги. Чех ли има да влизам вътре? Да, вътре, забравял съм ключовете, нещо, влизам там и си измах. Винаги след това ме ловеше, защото гледаше под лупа всичко и винаги ми се караше и пищеше. Най-сетне взех решение, една седмица, аджеба,
Аз каквото ще да стане, ако ще бъдя влак да изпуска и самолета за Лондон, да се събувам и да влизам. Защото не тя, Духът Господ вижда отгоре. И аз да го направя за Господа, не за нея. И да го направя, що го правя за него? Следващия аз го правя за себе си и след това го правя за всички останали. Това е закон и принцип на Вселената. Надо след това работи за Бога, след това ти си източникът и работи за себе. След една седмица беше толкова мила дола и толкова ми угаждаше, че намам дум. Без да съм ни казал, че аз съм взел такова решение. Чисто и просто го направих абсолютно тайно. Направих го за себе си, не за пила и тишина. За себе си и за Бога. Разберете, бъдете благословени. Благославяйте всичко, пристъпвайте към всичко като към свещено действие и към миенето на чините. Правете всичко съвършено и ще видите, без да се минате малкия пръст, без окултни практики, без четене на дебели, езотерични и окултни книги, Бог ще ви освои след това. Благодаря ви.